Затова заставаме пред вас, защото очаквахме всякакви спекулации, те даже и започнаха от вчера. Ако си спомняте, преди 10 дни ние поискахме оставката на Росен Желязков по повод една издадена заповед, с която ограничи правата на народните представители за брифинги, срещи и така нататък. Вчера бяха инициирани 2 подписки. Една от Възраждане и една от ППДБ. Тъй като ние имаме принципно отношение по този въпрос, дадохме своите подписи в 2 подписки. Очевидно Възраждане не можаха да съберат подписи. Събрахме с ПП и ДБ и днес ще има точка в дневния ред. Вече ни е раздадено решението за оставката на Росен Желязков. Да сме наясно. БСП подписа и 2 подписки, защото принципно се отнася към въпроса и защото без нашите подписи не можеше изобщо да стартира процес. Всякакви спекулации, че сме се заигравали с този или с онзи, са предизборна манипулация на отделни хора и парламентарни групи. Затова в политиката винаги е най-важно това. Отнасяш се принципно, подкрепиш и едната и другата подписка, да видим какво ще стане. Много е важно днес да се види как ще се гласува. Какъв е смисъл в предпоследния ден с тази оставка на председателя на Народното събрание в парламентарна република? Точно такъв. Да се разбере, че в парламентарна република трябва да се спазват парламентарни правила. Господин Желязков наруши няколко пъти парламентарни правила. Това е, пак казвам, принципен въпрос, независимо дали остава ли ден или 100 дни, да се знае, че когато има ред, правила, правилник за работа на Народното събрание и закони, те трябва да се спазват от всеки. Но ви обвиняват в предизборна риторика с това, което днес ще се случи в Народното събрание. Това е защитна реакция. В момента каквото и да направим, всичко казват, че е предизборно. Аз все пак искам да припомня, че без да е предизборно, един председател на парламента е падал гласовете на БСП. Защото винаги сме смятали, че когато се нарушава права, трябва да се носи отговорност. При отстраняването на Желязков поста се поема от заместник-председатели от най-голямата група, т.е. отново ГЕРБ. Какъв е смисъл наистина? Този, който ви обясних, няма значение кой е. Важен е закона и правилата. Да се спазват от всички. От ГЕРБ, от БСП, от ДПС и така нататък. Ние не годим личността като търсене на политическа отговорност. Ние за принципа работим и за принципа се борим. Не се ли чувствате използвана, когато ви искахте оставка на Росен Желязков, когато призовавахте от трибуната за ред, не ви подкрепиха, а ето че сега имат нужда и се обръщат към вас? Не се чувстваме, защото ако видите мотивите, те са нашите мотиви от онзи ден. Тоест това, което ние сме искали е в мотивите. Има я, прочетете ги внимателно. Освен това, нали, странни въпроси понякога задавате. Ако никой не ни търси за нищо, казвате БСП е в изолация, те нямат никакво значение, те са 23-ма. А когато всички ни търсят за нещо, казвате ми, те ви употребяват. Пак, за трети път истината е принципа. Карай си принципно, карай си по своята политика, програма, идеи и никога няма да сгрешиш, особено в такива критични ситуации. Благодаря ви.